Как може да се ориентирате дали един имот е добра инвестиция за по-малко от една минута? Нека да приемем, че търсената от вас доходност е 5% за година. Взимаме цена от 170 000 евро, която, да кажем, е средна цена за двустоен апартамент в големите градове. 170 000 евро по 5%, това са 8500 евро за година. Реализирана доходност от наем. Разделяме тази сума на 12 месеца, т.е. вие трябва да получавате 708 евро и 33 цента, за да реализирате 5% доходност от имота. Ако вие успявате и може да отдавате този имот за по-голям наем, значи имота е добра инвестиция. Той ще ви носи по-голяма доходност от 5%. Ако е доста под тази стойност, може би имотът не е добра инвестиция или по-скоро си купувате статус. Разбира се, в тази сметка не сме добавили разходите, които вие ще направите през годината, но не сме добавили и ръста на капиталната стойност, която имотът ще реализира през времето. Напишете в коментари как вие изчислявате дали един имот е добра инвестиция.